От Левски имаше покани, имаше покани и от Русия, но аз го казах и на хората от клуба, че аз имам клауза в договора, когато разтрувах с руския клуб, че всъщност мисля, че до май месец за следващата година не мога да подписвам с друг клуб, защото ще има неустойка. Ако ситуацията в Левски продължи да бъде тежка, май месец бързо минава времето. Би ли се замислил? Абсолютно. Ами, като му дойде времето, според мен бих се замислил, да, ако ми се обади някой. По-скоро би го направил от сентиментална гледна точка, но ако друг е въпрос, че ако аз не се занимавам толкова време с футбол, чисто имам пред сериозно и професионално, въпросът е аз с какво ще мога да допредеса на една възраст от 33 години. Аз лично се надявам, не знам откъде Левски ще успее да намери финансиране, поне за тия текущи разходи, които са сега, които са най-належащи. Надявам се да успее да намери финансиране. Аз лично в момента не мисля, че е вариант това нещо пред мен. Това е едно стечение на обстоятелствата вече 10 години. И аз съм на мнение, че това нещо идва поради липсата на някаква стратегия и визия. Работи се година за година. Да, всички сме наясно, че се гонят резултати в футбола, обаче в крайна сметка, когато се гледа краткосрочно и се гонят резултати седмица след седмица, виждаме след 10 години какъв е всъщност ефекта. И всъщност, ако не дойде, аз в случая мисля, че Сираков има такова нещо в главата си. Въпросът е, че той сега, това е последното нещо, за което мисли сигурно, но ако дойде човек, който може да осигури някаква сигурност на клуба и се направи някаква дългосрочна стратегия и визия, която се гони независимо от моментните резултати, това нещо в дългосрочен план със сигурност ще му съберат плодовете.